Let's go! Let's go! Take another minute just to give everybody a movie never seen, a hit 'em with another. Elbow. Let me get up, everybody, they be moving with looking. On your mark, so you ready? Let's go! Wow! Okay, here we go again. You see the wind I'm blowing, and I'm like a mangler. The way that I be mangling, the beat they call me Dracula. Then they see the going in. Wow! Everybody know that I'm a coming, I'm a go. When I gotta do it, I be coming in and doing body to beat. They know the way we giving them a show. Keys to the ignition and step on the gas. Let's go! And bust a bottle and pour me a shot in my glass. Let's go! Where we at? We back up in the building and be coming with a sculpture. Y'all already know who it is. It's Muscle Boss and Travis Barker. Back to the beat, we gotta go. Hit you with the fire trust. Everybody better know. Everybody let it go. And we gotta get it, y'all. Everybody, if you're really with me. Let's go. Здравейте на всички, аз съм DJ Джордж. От Пловдив съм, в момента се намираме в Соло Симеон Велики на Графити Зон 1. Аз право не мога повярвам колко талантливи хора има в Пловдив и колко яко е абсолютно всичко това, което правите. Здравейте, аз съм Краси AKA BK и съм част от музикалното явление Vibe Stars България и с двете си ръце подкрепям Графити Зон 1. Ами, мисля, че това е една хубава инициатива за хип-хопа, тъй като графитите са част от хип-хоп културата, като един от елементите, основните графити, диджей, бибой и естествено не на последно място MC-то. Графити Зон 1. И дано да има повече зони тук в Пловдив, хората да има къде да рисуват, къде се забавляват. И това е много интересна култура и много ми хареса. Мисля, че е много полезно за града, за обогатяването на културата на гражданите, за да се случват такива хубави работи, да се обогатява среда, в която живеем с по-хубави рисунки от обичайните драсканици, които се покажат както някакъв хулиганство. Аз съм Никола и съм част от Vibe Stars. Ние се занимаваме с нощния живот на Пловдив и е много яко. Ами, името ми е Петко Танчев, художник съм. Занимавам се в принцип с различни видове изкуство. Най-вече стирано в градска среда, интерактивен дизайн, компютърна визуализация, анимация, 3D графика. Край на Графити Зона 1. Nobody really knows how or why he works so hard. It seems like he's never got time, because he writes every note and he writes every line. And I've seen him at work when that light goes on in his mind. It's like a design is written in his head every time, before he even touches a key or speaks in a rhyme. And those motherfuckers he runs with, the kids that he signed, ridiculous without even trying. How do they do it? This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated